Здравейте, хора! Намирам се в Ирак, Ербил, и сега ще ви разходя в новата част на града. Наистина е много красиво, но се разболях тук, понеже климата е доста странен. Нищо да няма да ви обяснявам. Сега ще ви покажа новата част на Ербил и ще ви взема с мен на разходка. Надявам се да ви е интересно. Кефи как всичко е в един цвят. Кафяво, бяло, няма червени, пимбени и всякакви други цветове сгради. И време е за снимки. Това ми е аутфита. И малко духа. Вятър, но нищо. Явно тук е фото локейшн, защото има доста хора, които се снимат. Аз като ви казвам, че тук е явно и сега чакате, че тук има някакви, не знам какви са, но отиваме в любимото ми заведение. Тук бяхме и вчера, има много яки туалети. Кока бас. Сега ще ви го показвам. Много яко заведение. Таблет. И тук си избираш какво. Има закуска, има всякакви арабски вкусоти. Казах ви за туалетните и сега ще ви ги покажа. Много са яки и сега
Идвам да ви го покажа специално. Те си много красиви и кокетни. Но това е не. Този гащеризон вчера си го взех от тук, от Мандо. Малко е чок-шокар. Ама, не знам, нещо интересно намерих в него. Какво мислите вие? Не си падам аз по принцип, обаче все едно са някакви антузи и такива неща. И викам, дай нещо така по-арабско да си взема. Поръчах си султанско кафе. Не знам какво трябва да означава това. И фреш от нас. Тук фрешовете са брутални хора. От манго, от наро, от портокал. Толкова свежи фрешове никога не съм пробвала. И между другото хора, арабките са доста красиви. Наистина, сега не мога да приближа, обаче виждате, ще се изпишем. Чакай сега да пробвам султан кафе, това, което ви го показах. Шукро. Ами, това е като турското кафе. Същото на вкус като турското кафе. Нали ми казвам, че е султан? Не, че няма. Този фреш от Наре един път хора наистина. Тотален е. Тръгваме си от тук. И колко? Коко! Ай, тук е още един папагал. Чакай са сладки. Хайде, излизаме. Я не знам къде отиваме. Ще видим. Бъде сиво, наистина. Вижте. Малко Дубай мулт. Тук хора ядат по 10-15 пъти на ден. Аз приядох. Поне 6 пъти ядох днес. Хората ядат много тук. Днес са по същия начин, както наши. Може да видим тук са хаки. Има горен етаж. Лекофа. Не ми дам. Кетчупа, хлебчетата и колата се предлагат безплатно, отделно от менюто, навсякъде в KFC-тата там, което е доста добре, като се сметне при нас как е. За едно пакетче кетчуп ми иска 2 лева. Това е най-вкусният сладолед в Ирак. И сега ще проверим дали е така. Това му е името. Изглежда доста вкусно наистина. Време е да пробвам, да видим дали е толкова добър, колкото казват. Изглежда доста добър. То са... Но е като желато. Но така е като дъска. Верно е като дъска. Много добро. Това сладолет не си ела никъде. Горим се леда. По-добър от италианският сладолет наистина. Сега отиваме към старият град Кала и ще ви покажа там как е. Вече пристигнахме в стария град Кала
скаля означава замък. И това е замъка зад мен. Сега ще ви го покажа по-близо. Тук е старата част на града и има пазари. И е малко... Има доста пазари. Прилича много на Капала Чарши в Истанбул, в Турция. Даже едно към едно е. Води се центъра на града. Но... По-скоро на мен ми харесва новата част от града. Тук е малко по-средновековно. Сега ще ядем, ще пия сок от нар, уникално е. Така да ви го покажа. Ето тук. Докато си пия уникалният сок от нар, ще ви покажа и площада. Само че зима да се стъмва и не знам колко може да видите. Мале, тук е голяма лудница наистина. Такъв сок от нар никога не съм пила. Толкова е фреши. Ето го. И отиваме на площада. Ето там, в дъното е много интересен ресторан. Вижте, тук има кедими. Тук продават персийски кедими. Интересно е. Малко все едно съм в някои арабски приказка. Ето вижте тук е площада. И ето за това заведение ви говорих преди малко. Вижте как се накаса до хората. Доста е интересно. Ето ви площада. Почихме се на това заведение, което ви казах. Тайче. Това ядките и водата се ти дават безплатно. Излизаме от заведението. Вече доста се стигнало. Ето тук влизаме навътре в пазара. Абсолютно по същия начин като Капала Чарши. Едно към едно. Чарши продават всичко. От дрехи, от различни яски. Яските тук са доста вкусни. Между другото. Мед. И продължавам много-много надолу. Но сега ще се прибираме. Виж какви вкусни има. Това не е за коса. Нищо е не знаеш. Това се слага бахур и ароматизатор за... Ето там нагоре бяха на мие. И си взимаме някакви неща. Ето това са сладки от Персия. Просто са вкусни. Тъмният кале. Или български замък. Тръгваме си. Ето тук пак продават сок от нар. Виждате ли го? Сега ще вземем ето тези. Лукум, вътре с вафла.
Ей, това е с шоколадка, уникално е хора. Това е нещо като дъвка и е супер кисело. Но пак е вкусно, но не е моят вкус. По мой вкус. Да. Да ви покажа точно това, което исках да покажа. Това е... Това е... Не мога да се изкажа. Те минават постоянно хора. Това е традиционен сирийски сакун и вече четвърта година си мия лицето и тялото само с него. Хора, уникален е наистина. Има различни видове. Прави се от зехтин и... лаврово масло и наистина е доста добър за лице, за коса, за всичко става. Конкретно ето този сапун. Сега ще си взема. Има и тук други разновидности. Ето и от тази посока продължава пазара. Ето тук приготвят улично филмафе. Вижте как изглежда. Доста е голямо. Ето пък тук продават арабски парфюми. Вижте. Ето го, мъщаме си пред нашия приятел с наровете. Пак да ни направи нар, че беше уникално вкусен сок. Вечерта е много красиво. Нар в тарелка. Майка ще е долу. А ето тук правят чай на улицата. Ето тук продават халата, но вижте как го правят. И тези салати, всички са безплатни. Кой каквото иска да се сложи. Този червения? Много яко това. Миньон. Сега ще хапна фалафел. Вижте как ги правят. Директно от тук. Вижте какво интересно за ние. Какво ще ям аз? Салатата боле. Ето това е сок от нар, фатуш и хумус.
Вижте гледката колко е яка. Ще покажа какво има тук в супермаркетите. Ще ми е много интересно, когато влогърите показват различни супермаркети в различни страни. Та сега и аз ще ви покажа какво има тук. Тук има препарати за кухня. Какво друго? Общо взето като нашите магазини са. И нещо по-различно. Ето тук продават и форми. Ето ги и млечените продукти. Мляко. Ма някой това с коко милк. Това е нещо интересно. Коко милк. Еди са като нашите горе-долу. Тук има някакви сирена. Да, има кори за баклава. Това ли? Това са сладки неща някакви. Това било много вкусно. Друго, тези млека ги има и при нас. Тук има пени сирена. Нато пени сирена. Кири. А, и Старбакс. Има, да, нашите. Вижте тези... А, има вижте на Милка и Орео. Много яжо. А това, хора, е Барбикан. Това е безалкохолна бира с различен вкус. Ананас. И тези. Аз съм ги пила в София. Има в един арабски магазин. Уникални са, особено с нар. Барбикан. Аз понеже съм фен на нара. И тези са други. Тук това е мляко, мая е ряд. Тук пък има трошия, маслини, сладки неща. Още един интересен факт. Тук къщите са слепени една в друга. Т.е. няма разстояние между тях. А са една в друга. Ето вижте как. И тук има навсякъде ето такова дърво. Това е между портокал и лимон. Наричат го портокалии. Ама не е портокал. Не е и лимон. Нещо между тези две книги. Ето гледайте как са една в друга. Още едни протокали има. Тук също има. Малко ми е родина страната на Криса. Вижте и тук. Как са степени. Днес пак дойдохме на Кале, замъка, но се качихме отгоре и сега ще ви покажа как е отгоре. Ето ви площада. Не се разминя. И площада отгоре. Не е доста студени. Влизаме навътре в Кале. Тук има някакъв магазин за антики.
Сега ще погледам какво има вътре. Изглежда мистично. Не мога и тук да се взема сувенир. По къде има? А, и тук има някакви. Да. О, виж какви има. Гарнет. Опа. Снимат и други хора. Много прашно. Яко прашуляк. О, един е вълшебната лампа, ето я. Да, тук има още един музей. Сега ще повидим. Има някакви камъни тук. Музей. Не знам кой е това, да ви кажа. Платихме тук за вход, не знам колко. Ама гледайте. Няма кой да ми обясни какво са това. Не изглеждат интересни неща. Тук е камъни. Кургистан. Сапфир. Серпентина. Я да видим в тази врата какво има. Също има някакви камъни. Костенурка има тук. А тя е истинска май. Унифицирана. И също някакви камъни. Е, тук има някаква епроветка. Меркурий. Има други неща. Айде, излизам. Отивам на горния етаж. И нагоре, вижте. И там на терас. И по тези стълби сега ще се скачи. Оле, Аладин! А само да не падна. Тук пак има някакви неща. Това да се отведете, да ги останете и стане. Сега сме от другата страна на Кала. Здравейте, хора! Днес се намираме в уникален комплекс с голф игрище, с много неща в Ербил. И сега ще ви го покажа обстойно. Ти първо го правят. Нещо феноменално е наистина. Тук е красиво. Не очаквах, че Ербил и Ирак толкова много ще ми хареса, наистина. Има брутални места. Но наистина е... Има какво да се види. Влизаме. Много е яко. Тук е брутално, хора. Много е яко. It's very, very nice. Да, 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 да,
пътуваме си. Време е да вземем за нашите баклава. Това е най-добрата баклава в Ирак, Абу Афив. Между другото, не знам дали сте опитвали арабска баклава, но няма нищо общо с турската баклава. Опитате ли веднъж арабската баклава, но никога няма да повторите турската баклава. Гарантирам ви. Уникално е. Сега ще ви разходя вътре. Започваме. Тя е много по-сочна арабската баклава и са като бомбонки. Не са пълни с сироп, както турската баклава. Много по-вкусно. И са по-малички. Ето в такива кутийки ги слагат и ги нареждат за брат ми, че той е най-големия фен на арабската баклава. Ето тук. Уникална баклава. Владинка за теб как? Най-добра. 1974 година. Една от най-старите баклави, арабски баклави в Ирак. И се произвеждат само тук в Ирак. Тя си е такава тяхна марка. Тук има други неща, някакви сладки. Изглежда там, ето и навън. Гледайте го този. Колко е див. Сега ще го настигнем. Той е много бърз, бе. Виждате ли го този? Подобно в много яко заведение. Казва се Chocolate Sarai. И сега ще ви го покажа. И отвън намира се в новата част на града. Доста е явно. Туалетните са много яки. Я ще ви покажа. Отвън. Тук съм изблиза. Тук е точно цялото. Тук е цялото. Пак е с такива таблети и избираш менюто. Всичко е на арабски, но тук е кафе. Чакайте да видим какво имаме. То е само... Кое? Само кафето има. Има. И къде? На английски. Как да го направя на английски? То... Аз нищо не разбирам. Тук и бе, намери ги. Изглежда доста вкусно. Хора, това е мега добро. Ще направим сега един тейст тест. Това е със сладолед вътре. Това ще ви го показва по-близо. Топа!
Общият полет от Ербил до София и от София до Ербил беше около 6 часа с прикачване през Истанбул. Повече за полета и за истанбулското летище може да видите в моя TikTok канал. Там направих кратки мини влог видеа. Това беше от мен. Надявам се влога да ви е харесал. И ако е така, може да се абонирате за моят YouTube канал, да ме последвате в Instagram, TikTok. Там съм по-активна. И до скоро!